вечер в залата свири оркестър на живо. Между изпълнението това е един квартет музиканти, които повдигат настроението на кои, да, които повдигат настроението, но наистина свирят от сутрин до края на състезанието. Ето сега и втората израелска представителка Юлиана Телегина започва своето изпълнение с лента. Може би няма да се чете и за трудност, беше много преходно. Ето и тук уви недобре своята пръчка. Ще бъде наказана за неточно лагане, но риска ще се зачете, тъй като няма изпускане. За лентата на Юлиана Телегина. Четвърто място към момента.